Уважаеми дами и господа, сега ще ви кажа по съвсем друг начин, защо искам оставката на СДВР София, просто оставката на вътрешния министър, що съм искал и какви са причините. Както и на останалите шефове в София, оставките, както и шефа в Добрич, шефа във Варна. Ще ви кажа какви са причините и на останалите обаче, шефове на районни управления, областни, СДВР, както и катаджиите, шефовете, оставките им. Ще ви кажа каква е причината. Първо, няма плащам за камерите с мозъка и със здравето си на полицията на МВР. Така, на МВР болницата от Лудницата. Второ, няма да плащам на Министерството отбраната военните камери спрямо в Военно-медицинска академия от Лудницата. Трето, няма плащам на общинските камери от общинските болници от Лудницата. И на частно няма плащам частните камери спрямо от частните болници от Лудницата и най-вече камерите, които са ви от телефоните, че създаха един хаос. Пет камери са. Ами шумометърно електричество спрямо на друсаната ситуация с как беше то бе? Аз съм свидетел, не съм единствен. Всички са свидетели. Просто хората мрът, ги страх да си изгубят и работа, и семейства, близки и познати. И аз съм по същия начин. Няма отговорности. Допълнително мога да ви кажа телекомуникационните батерии заедно с електричество направо ни са разтакова майката. Разтаковала майката, знаете ли какво означава изречението в кавички? Разтаковала майката. Означава, че са ни разкатали фамилията на мозъка ни спрямо продължението, спрямо да се изплакнат ръцете по най-лесния начин. И не знам какви са тези разследвания на някакви медии, които изобщо тези медии, фалшиви медии, не са коментирали следното нещо. Поради каква причина Столична община таксата сграда се възприема като престъпност? Ами обяснете. Поради каква причина такса сграда за общо съжителство в сграда, какво означава сграда? Всякакъв тип сграда, държавно, общинско, частно. Еднолично къща. Ето пет. Ти си плащаш за нещо, което е от общата структура на една сграда, част от нещо обаче, част, не всичко, част от нещо и реално погледното спор е безмислен. Все едно има една баница с 25 парчета и 25 лева на всяко парче така. И аз не са лакомия за другото парче баница спрямо другите 25 лева. Разбрахте ли? Затова съм ядосан. Или пица, примерно. 25 парчета, пица, постна, не постна, всичко. Плащам се за моето парче пица, не взимам от съседното парче пица или другите парче пица, ще ви кажа, защото има правилник, бе. Ако искаш да имаш цяло парче пица или баница, образно казано, си строиш една сграда собствена, като нямаш точка. Това е което мога да кажа. Но за жалост в България така е изградена ситуацията и в Европейския съюз и в Великобритания, че не случайно съм казал следното нещо. На двете телекомуникационни компании в Великобритания няма да им плащам бе. Ще ви кажа, що го казвам обаче. На френската телекомуникационна компания няма да им плащам бе. Тя е една. В австрийската телекомуникационна компания едно. Даре, Антони едно. Един. Така, съм един. Така, двете телекомуникационни оператори в Австрия няма да им платя. Ще ви кажа, що го казвам това нещо. Спрямо на Viva.com, аз съм на нашата територия, що няма да им платя. Спрямо Айно, що няма да им платя и Етел. Ще ви кажа, що го казвам това нещо. Това са български телекомуникационни оператори, чуждестранни смесенци. Така, което означава, че качеството е под всякаква критика. Това, че някои хора не могат да го възприемат това нещо, все едно, че аз да плащам някакви въображаеми карти от Великобритания, като никой не ме задължава да ги плащам и аз нямам такива карти. Във Франция да плащам някаква карта, дето я нямам, какво да ви кажа? Спрямо Австрия две карти нямам, имам една. Две, образно казвам, две. Но за разликата се плаща задължението, което е съвсем нормално. Но да плащаш разликата спрямо други карти и мнението на други карти спрямо хаоса, има един хаос. Хаоса, това е направено така. Като пишеш нещо, го пишеш по начин, по който да не го разбере човек. Като правиш нещо, го правиш така, да не го разбере човек.
Аз не съм писал простоти и глупости за медиите с продължението, но мога да кажа, медиите радят на територията на България, просто е по всякаква критика. Родителски контрол няма никъде в телекомуникационните оператори, които предлагат телевизия, мобилна телевизия и изобщо дали се спазва родителския контрол, не знам. Това, което мога да кажа. А отпадната безопасност по всякаква критика. Държавна агенция по пътна безопасност, това е едно консултантство. И защо съм казвал много пъти не плащам таксата някъде? Или плащам таксата, кой искате повече? Значи, де-факто, те не могат да правят разлика за някакви хора. Примерно. Първото нещо, което е неудобно, пътна безопасност. Какво означава пътна безопасност? Много неща. Това е едното. Второто нещо, което бих обяснил по нормален начин е следното. Аз никога няма да почна да целя там, където съм аз, сега в момента, или там, където съм извън, там, където съм по принцип. Защо не? Ми аз имам един принцип да не ангажирам хората и да не ги изнудвам спрямо психиката и мозъците им. А да си правите измислени разследвания за всяко нещо и някакъв измислен човек да използва толкова нагло, без да съм споменал имена, било доста неудобно. Затова съм казал, аз на Добричният и на Добрежа кабел няма им платя. Нещо повече, отколкото трябва. И някакъв човек ще му обяснява, он е бил агент. Агент съм, бе, човек. Агент съм за американци. Агент съм за руснаците, агент съм за Европейския съюз и Брюксел, агент съм и за Великобритания, агент съм и за България, агент съм и за Евразийския съюз от пътната безопасност. За да потвърдя, че съм агент, това означава, че истински агент, който го и разликата от филм, аз не съм от филм. Истински агент би арестувал мене, ако съм нарушил някакво законодателство. А аз съм агент от пътна безопасност, който съм го обяснил не случайно с видеоматериали, да е по-лесно. За да се изградиш такъв като мене, трябва да се изградиш по начин, по който да си точен и по никакъв начин да ангажираш по злонамерен начин. Значи за английски език, много се извинявам, таксата столична община. За италиански език, таксата столична община. Не ме интересува. Руски език, таксата столична община. Таксата Брюксел Европейския съюз. Относно таксата за немски език, какво ще ви кажа за таксата за френски? Значи, някои хора, като нямат възможност да си платят или пък са решили да не си плащат на частни уроци, т.е. неудобно го казвам това нещо, за частни уроци имат или нямат възможност, и са решили да ни плащат, пък използват по друг начин, аз ще ви кажа кой е най-лесният начин. Учебни код книжарницата. Това е. Ма за да се запомни и нещо, трябва да има нормална психология в мозъка, спрямо хронология, спрямо изучаването на това нещо. Защото едно дете, като е тормозно по някакъв начин, не може да учи езици. Един ученик, който е тормозен, не може да учи езици. А един студент, който е тормозен, не може да учи езици. И бившите не могат да учат езици. Но никой не вас задължава. Това, което мога да кажа. Тъй като знам, че всичко е безмислено, за мене лично мога да коментирам следното нещо. И другия проблем в областите, в Столична община, това е хаоса с картата. Сега за наследство за карта разбрах. Хората искат да си платят и да не им се осложнява живота спрямо мозъка им. И аз съм по същия начин, защото се обърквам. Като някои са любопитни, да, може да го направите разширително, това е съвсем нормално. А спрямо дебетната карта, да бе, какво да ви кажа, ние всички сме наследници на задължението спрямо Европейския съюз, спрямо че ние трябва да си живеем във въображаемия свят за 1250 евро до 2500 евро.